да слушаме свидетелството на нашата сестра Даниела, какво е накарало да идва днеска да бъде кръстена в вода, какво е накарало, какво докосна сърцето, за да идва пред Бога. Нека да я слушаме. Нека Бог да ни благослови, брати и сестри. Вие знаете много добре, това лято бяхме ваканция в България. Но така, когато се отидохме за ваканцията, моята майка се е разболяла. И ние отидохме с моя другар, така брат ми работеше вкъщи. Но аз с моя другар казвам, ти седи вкъщи, защото той караше курсовете, не може да идва с мене. Аз отидох с моите деца у майка ми. И така, когато тръгнахме да отиваме по пътя, обаждат ми се баща ми на брат ми по телефона и вика, яла в Пазарджик, на майка ти е станало лошо. И ние отиваме. И аз гледам майка ми, там в парка седи. Но майка ми вкъщи, преди да я закарат, почнала и да повърне кръв. И когато почна да повърне кръв, закараха в Пазарджик. Ние отидохме там, почнахме да я видим. Питам я какво ти стана, майка. Тя вика, лошо ми стана, прелуша ми. Викам, не се притеснява и всичко ще минава. Но аз видях в чашата кръв. Аз знам, че е нещо много лошо. И майка ми, закарахме я там спешното вътре и почнаха да й правят изследване урина. Сложиха и 2 системи. Като изслужиха тези 2 системи, ние отидохме при снаха ми да гледаме бебето, защото тя пък е родила. От едната страна се радваме, от едната страна плачем. И след това, когато закараха майка ми вътре, ние отидохме при майка ми. И хората казват, заведете я горе при спешното. И ние отидохме, закарахме я там. Но докато се качваме с асансьора, майка ми е повърнала много кръв. Изгубила е тя много кръв. И моята майка вика, аз умирам, аз си отивам. И аз си викам, няма да умреш. Бог е с теб. Аз вярвам в Бога. И моята майка почна да плаче. Тя казва, аз си отивам, аз ще ви оставям. Викам, не можеш да ни оставяш. Ти трябва да мислиш и за нас. И след това отидохме, другата сутрин отидохме там. И питаме лекарите какво е, дали ще минава операция. Те казаха, трябват ви 3 банки кръв. Отидохме, взехме тези 3 банки кръв, преляха и ни казаха така, ще прелеем кръв, ако ви подейства, ще я направим операция, ще видим, ще я гледат още един път на екограф. Но Бог направи с моята майка, брати и сестри, чудеса. Моята майка не е минала операция. И Бог е направил с всеки един чудеса. Бог е жив да помага на всеки един. И аз вярвам в нашия жив Бог, защото Той сега ще промени мен и моя друга. Вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Да. Вярваш ли, че Той отиде на кръста заради тебе? Да. Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите? Да. Въз основа на твоята изповед и въз основа на твоето свидетелство, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Муктут, мадър, муктут.